Здравейте, скъпи езиковци! Ние сме Езикова ТВ и днес се завръщаме с нов епизод, в който ще ви покажем много и разнообразни събития, случили се в последния месец. За съжаление, нашите главни репортери имаха затруднения и заради това ги заместваме ние, Никола и Еля. Но преди да започнем с показването на новините, да ви напомня да ни последвате в Instagram профила ни и нашия канал, за да ни подкрепите. Приятно гледане! През последния месец Езикова се напълни с любов. За настроение на празника Ивка се зае с задачата да разучи какво ще празнуват учениците в училището. Ивка пита, Ивка пита, Ивка пита, Ивка пита, Ивка пита. Какво ще празнуваш на 14 февруари? На 14 февруари ще празнувам Трифон Зарезан. Ще празнувам Свети Валентин. Свети Валентин. Ще празнувам Трифон Зарезан. Какво очакваш от празника? Ще го прекарам с половинката ми и се надявам да си прекараме чудесно. Очаквам да си прекарам много хубаво с моята половинка. Очаквам да си прекарам добре с приятни хора и да се почерпим. Да си изкарам много хубаво с близките и вече другите последствия са ясни от празника. Ние в Езикова уважихме любовта чрез концерта, който се проведе на 13 февруари, а водещи бяха прекрасните Никола и Ивайла от екипа ни. Репортерите ни отново успяха да надникнат за кулисите и да снимат процеса. Концертът в Езикова по случай Деня на любовта беше организиран от госпожа Йоана Павлова, госпожа Диляна Христова и 10-те класове. По този начин не само започнахме нова традиция, но и изкарахме една незабравима вечер в духа на Езиковата. Надяваме се традицията да се спази и след нас. Освен концерта в Езиковата, уважихме любовта и с благотворителен базар с участието на 10 Б и 10 Д клас, които направиха дните ни в училището по-уютни и по-вкусни в името на каузата. Събраните средства са предназначени за актьора Георги Стайков. Езиковците в нашата гимназия организираха двудневен пазар в помощ на актьора Георги Стайков, който страда от прогресивна множествена склероза. Идеята бива породена след като е изгледан филма «Вчера», който описа училищният живот, предшественика на нашата гимназия и ролята на Георги Стайков във филма. Чрез поставяне на ръчно изработени сладкиши и бижута, нашите ученици искат да покажат, че трябва да помагаме на хората, които са част от нашето семейство и са в беда. Здравейте! Здравейте, аз съм Таня. Аз съм Ана и ние сме ученички от 10-ти Д клас. Също така участнички в благотворителният пазар за актьорът Георги Стайков. Като нека започнем още от самото начало и как всъщност тръгна нашата идея. Един ден, когато се събрахме с нашия кулинарен клуб Вкусно хоби, имахме идея, че искаме да направим нещо добро и да участваме в някаква добра инициатива. Като при нашето следващо събиране, нашата госпожа Петя Ангелова ни разказа историята на актьорът Георги Стайков, която е гледала в предаването Ничия земя. Ние бяхме очаровани и вдъхновени, защото все пак това е актьорът, който е участвал в филмът «Вчера», посветен на нашата езикова гимназия. Та веднага се заехме с базара и с подготовката и започнахме. Искаме да благодарим на всички наши съученици и учители, които ни помогнаха в реализирането на базара. Сумата, която събрахме, е от 1100 лева, която вече е при актьора. Надяваме се да сме успяли да вдъхновим и останалите хора да правят добро. Да, защото ние младите можем да бъдем един чудесен пример и наистина трябва да се помагаме повече и да правим повече такива инициативи. Благодарим ви още един път. През седмицата, освен че имаше много събития по случай празника, за нас тя беше още по-натоварена. Ние от телевизията имахме възможността да посетим Българската телеграфна агенция в София. Там ние успяхме да обогатим нашите представи за медиите и освен това срещнахме много професионалисти, които подкрепиха проекта ни и ни дадоха съвети как да бъдем по-добри в снимането. Това е репортажа от БТА.
При нашето посещение в Националния клуб на БТА ние бяхме посрещнати от генералния директор Кирил Вълчев. Получихме възможност да помагаме чрез съдържание в различни социални мрежи. Разговаряхме също и с Ива Тончева и Цветозар Цаков, които са завършили езикова гимназия. Здравейте, бихте ли се представили? Здравейте, аз съм Ива Тончева и съм журналистка от БТА. Казвам се Цветозар Цаков, бивш възпитаник на езиковото в Ловеч и по-настоящем работя в БТА от около 7 месеца. Какво е за вас езиковата? За мен това е най-доброто училище в България. Това е моето училище. Завършила съм там. Това е училището от филма Вчера, но всъщност то за мен е училището за утре. Езиковата е преди всичко една общност, която е за цял живот. Даже аз бях така много очуден, след като отидох студент в Германия и започнах да говоря за... Като ставаш дума за училище, начинът по който говорих аз и начинът по който говореха други хора от други училища в България, така доста се различаваше и аз тогава осъзнах всъщност, може би напълно и реално каква специална общност това училище, и която доста ми е дала и продължава. Аз продължавам да се чувствам част от нея и много често се срещаме с ученици, учители и така нататък. Запознахме се и с архивите на БТА и разгледахме процеса на дигитализирането. Разгледахме и новата новинарска зала в БТА. И сега ще ви представим едно блиц интервю с нашите невероятни учители, госпожа Диляна Христова и госпожа Доминика Бочева-Колева. Представете се. Казвам се Доминика Колева и съм учител в езикова гимназия по философия и гражданско образование. Казвам се Диляна Христова и съм преподавател по български език и литература в езиковата гимназия в Ловеч. Какво щяхте да работите, ако не бяхте учител? Редактор. Психолог. Коя е по-строга? Аз. Госпожа Христова. Опишете професията си с една дума. Любов. Призвание. Сладко или солено? Сладко и солено. Сладко. Кой е по-организиран? Тя. Аз. Планина или море? И двете. Море. Коя е по-вероятно да закъснее за важно събитие? Нито една. Госпожа Христова. А коя взима по-прибързани решения? Аз. Аз. Опишете другия с една дума. Хармония. Истински. Кой е най-странният въпрос, който сте получавали от ученик? Къде ви е колата? Госпожо, може ли до тоалетна? Благодарим за вниманието. Стараем се да подобряваме съдържанието и качеството ни на снимане. Ако имате предложения за нас, може да ги споделите в нашите социални мрежи. До следващия път! Слагай го! Браво! Здрасти. Да заразим и още хора. Още. Имала работа в БТА, да.